Здравейте и от мене. Сами виждате за какъв мащабен проект става въпрос. Всички знаем колко е важен масовия футбол, аматьорския футбол. В рамките на футболния съюз имаме над 700 аматьорски клуба, които играят организирано футбол. Но за нас е много важно да има такива инициативи, защото много по-голям брой любители и играчи могат да вземат участие и да участват в популяризирането на футболната игра. Затова искам да благодаря на Ариана, на господин Ван Ейден за тази организация. Футболния съюз изцяло е подкрепя. Могат да разчитат на нашите регионални представители, да използват нашите съдии и делегати. Искам да призова всички любители и футболисти да се включат в това мероприятие, за да може да се превърне в най-големия аматьорски футболен форум в България. И като изказвам изцяло моята подкрепа, искам да пожелая успех на всички участници в турнира.